Здрасти, хора, и добре дошли в днешното видео, в което ще отговарям на вашите въпроси. Това видео трябваше да го снимам на Мусала, но тъй като Мусала отпадна, го снимам на плажа в Дубай. Ще гледам да съм максимално бърза, кратка и ясна, но ако има други неща, които ви вълнуват, може да оставите въпросите си отдолу под това видео, да ми пишете налично в Instagram или да се включите в някои от следващите пъти, в които пускам въпросници, за да мога максимално да ви отговоря на вашите въпроси и съответно вие максимално много да ме опознаете. Започвам с първите два въпроса, които са близки по смисъл. Едното беше, не се ли чувстваш по-добре в България, другото, мислила ли си да се върнете в България. Говорила съм за това и в други видеа, общо дето винаги, когато пусна въпросници, да ме питате нещо, винаги този въпрос фигурира. И съм много открита в това да кажа, че аз като цяло, да, искам да се прибера в България. Митко се чувства много по-добре, когато сме в Канада. И в момента се опитваме да отработим някакъв вариант, в който и двамата да се чувстваме окей. Няма място за драма. В смисъл, напълно е нормално. Има хора като мен, които са с много по-дълбок корен, които никога не са искали да се тръгват от България, които да са си в България, наистина се чувстват в разцвета на силите си, на енергията си, на емоциите си. Има и хора като Митко, които са създадени да пътуват и да са по света и да живеят по света. Просто в нашия случай поживях, нали, първо в България, след което го подкрепих, заминахме за Канада. И сега се опитваме да измислим някакъв среден вариант, в който хем на мен да ми е щастливо и спокойно, хем и на него. И вярвам, че скоро време ще го открием. Така че да, мислила съм си, да, много искам да се прибера в България. Аз лично искрено вярвам, че има място за развитие и познавам страшно много хора, които са се развили страхотно в България. Не е икономическа причината да сме се изместили в Канада, нали? Не е свързан с пари или с каквото и да е. Просто на Митко винаги му е било мечта да живее там. Обичаш ли понякога да прекарваш време сама със себе си, да отидеш на кафе или кино? На кино не съм ходила сама, просто защото това ни е ритуал с Митко, двамата да си ходим там. Но да, много обичам да оставам да сама със себе си, обичам да ходя сама на кафе, обичам да оставам сама със себе си вкъщи, на терасата, въобще. Особено имайки предвид, че голяма част от работата ми е свързана с комуникация с хора, както в очната клиника, така и с Lay Body Challenge. Така и в социалните мрежи, общо взето, наистина понякога се изчерпвам чисто като енергия за социални контакти и имам нужда да презаредя. И оставяйки сама, това пък ми позволява и да си задам някои въпроси, по-удобни, по-неудобни, и да размисля малко над нещата, които ми се случват. Общо взето да се спра, да си поема въздух, да погледнат над нещата малко така по-глобално и да преоткривам баланса си, така че много обичам по принцип да съм сама. Можеш ли да опишеш с една дума или едно изречение това ваше прибиране в България, всички преживявания, срещи и места, които посещавате, къде бихте се върнали още утре? С една дума би го описала магично, презареждащо и в същото време леко изтощаващо. Да, магично, презареждащо и леко изтощаващо. Леко изтощаващо беше, тъй като имахме страшно много срещи с много различни хора. Понякога трябваше да ги събираме всички на едно място и, честно казано, аз го споделих на някои приятели, че просто се чувствах емоционално изтощена, защото не бях сигурна дали отделям достатъчно внимание за всеки, тъй като събирах хора от различни познанства, различни сфери на моя живот. Не можех да имам много пълноценни разговори с голяма част от тях и да си говорим за нещата, които ми се искаше да говорим, но пък се радвам, че все пак успяхме да се видим, защото другия вариант беше да се срещна с по-малко хора, да имам по-задълбочени контакти с тях, но пък много голяма част от останалите да не видят, така че общо взето всяка ситуация си има плюсове и минуси. Мястото, на което бих се върнала още днес даже, е тайната дестинация на Бронко Уайлд. Това е уникално изживяване. Нямам търпение да дойде време да ви споделя видеото. Следващата седмица ще започна да качвам видеята от пътуването. Ние съм качила само епизод 1, където бяхме в Калиакра и във Варна. Всички останали готови са, подготвени са, просто чакат довършителните неща и за да мога да ви ги кача. Наистина, магично изживяване. Нямам думи. Просто това е една дума, която може да опише това. Така че със сигурност там бих се върнала. И бих си отишла да си кача Мусала, както си беше по план, защото аз съм я качвала и знам колко е красиво и е магично. Ако не сте качвали и обичате планината, горещо ви я препоръчвам, особено да посрещнете изгрева горе на Мусала.
страхотно изживяване. Как се прекарвате в България е друг въпрос, който пак е свързан гордо с това. Страхотно беше в България, наистина. Много неща видяхме. Радвам се, между другото, че сме си поживяли в чужбина, защото това промени представите ни за разстояния и разстоянията, които сега минахме по време на тази почивка. Ако беше преди 8-10 години, когато съм си била в България, някой да ми каже, че трябва да ги мина, бих казала, няма ли да се умори много. А сега ми се сториха нищо, така че определено страхотно беше всичко. Добре, още един въпрос свързан с пътуването ни. Как си планираш прибирането в България, спирки, хотели и градове? На какъв принцип? Случайно или места, на които не си ходила? Препоръки от приятели, познати или че са известни? Колко време ти отнема и с какъв бюджет разполагаш или си заделила? Така, как планирам прибирането ни в България сега? Понеже ние се прибирахме за доста дълго време. Това е прибиране, което планирам от почти една година, има-няма, може би 8-10 месеца по-рано. Първо, защото ние имаме само 2 седмици платена отпуска в Канада, Митко има 3, тъй като е над 5 години в дадената фирма и те дават тази допълнителна седмица. Чакайте, че мина хеликоптер. Така, и поради тази причина ние трябва много по-отрано да ги изпланираме нещата, за да може да заявим тази отпуска, евентуално да ни се одобри и неплатената отпуска. Отделно може да си представите, тъй като се прибираме за такова време и ще останем с период от време, който не е платен, т.е. няма да получим никакви пари. Бюджетирането е най-важната част от всичко. Затова и почвам много по-рано. Аз съм го говорила и в други мои видеа, в които говоря за пътувания и всякакви такива работи. Реално ние много по-отрано си купихме билетите, съответно този разход се пада в един месец наш, след което планирането на това къде ще отседнем започна също по-отрано и така можах да се разхвърля разходите, т.е. да не цялата почивка всички разходи да ми се съберат на едно и съответно за месеца в който пътуваме, единственото, което ни остана като разход да покрием, бяха разходите за храна, гориво и наемането на кола, като и за наемането на кола бяхме почнали да събираме пари по-отрано, така че по този начин си бюджетирам нещата, просто общо взето цяла година, всеки месец, малко по малко покривам някакви разходи, за да не го усетя съвсем, когато сме на почивка. Освен това, когато сме на почивка, пак е много шумно, чакайте. Освен това, когато сме на почивка, също малко или много си правим сметката, какви пари ни остават, какво можем да си позволим, в смисъл някой път може да караме на хляб и лютеница, друг път може да отидем в някакъв по-скъп ресторант, общо взето да има някакъв баланс. Някой път се случва да отидем на ресторант, за да се видим с приятели всичко и да хапнем по някакво предястие, примерно, и чаша вино и като се приберем вкъща да се донаядем. Така че няма нищо срамно в това нещо, в крайна сметка. Така човек може да намери баланса между това да изживее различните емоции, без да се усеща, че се е лишил твърде много. Как подбирам спирките? Зависи от почивката. Сега тази конкретно, когато се прибрахме в България, основният водещ елемент беше Митко и къде на него му се прибира, тъй като на него му беше първо прибиране в България от 12 години насам. Той си имаше места, на които е ходил, които искаше да посети отново, да види как са. Имаше и места, на които никога не е бил, както Рилските езера, например. И винаги е искал пък да посети. Така че веднъж като изчистихме това къде му се ходи, направихме някакъв план от къде да минем, кой ден, колко време, къде да стоим и така нататък. Вече за отсядане, къде да отседнем, ресторанти, всякакви такива неща. Аз следвам няколко акаунта в Инстаграм, които са на микроинфлуенсъри, хора, които имат сходни на моите така виждания за живота, на моите интереси, хора, които обичат хубавата храна, виното, кафето и хубавите места за отсядане. Така че, когато те споделят за нещо, така беше и с Бронко Уайлд, човек, който следвам, беше споделил за това тайно пътуване, така ги открих. И съответно си ги последвам тези хотели. Много е кофти на Инстаграм, че ако забравиш гордо как се казва името, после много трудно ги откривам, но да кажем, че една част от нещата са това. Записвам си някакви работи. Ако не отваряме в Google най-често, просто търсим ресторанти, гледаме ревюта или хотели, гледаме ревюта. Така съвсем случайно в Google, примерно, намерих вилата, която бяхме в Созопол, Оли Вилас, а пък се оказа страхотно поведение. Така че да, по този начин
си ги планирам, нямам нещо да кажеш, ао това е супер популярно, там трябва да отидем. Дори напротив, ако мога да намеря нещо, което не съм чувала много за него, не съм го виждала в социалните мрежи, но в същото време изглежда интересно и смятам, че ще е готино да мога да споделя повече за него, би го избрала. Така че да, така си ги подбирам работите. Нямам въпроси, но се радвам да те видя толкова широко усмихната. Ей, много благодаря! Какво те прави истински щастлива и удовлетворена от живота? Ами, всичко. В момента абсолютно всичко, защото съм си намерила някакъв баланс, някаква хармония в себе си. Доволна съм от живота, имам си определени притеснения и неща, през които минавам. И последните дори седмици така отключиха така някои тревожни периоди и случки в мен като цяло и знам, че не съм на 100% балансирана, но като цяло философията ми за живота, начинът, по който гледам на нещата, да не се ядосвам особено много, да не се ядосвам на нещата, които не мога да контролирам и да се фокусирам върху това, което е в мой контрол, звучи клиширано, да, знам, но в крайна сметка най-клишираните неща са най-простите истини за живота. Така че това си ме прави щастлива. Аз обичам, примерно, да пътувам, това ме прави много щастлива. Да съм си с Митко, да съм с сестра ми, с близначките, с мама и с тати, примерно, като бяхме излезли на кафе всичките, Дидо, мама, тати, Муни, децата, аз и Митко. Просто на едно кафе в бизнес парк бяхме седнали и бях най-щастлива човек на света, защото всичките ми любими хора бяха събрани на едно място. Няма по-голямо щастие от това. Реално погледнато наистина няма. Да се загледаш в малките деца, какви неща ги правят щастливи, ги разсмиват, ама с такъв истински смях и си даваш сметка колко сме изгубили фокус от живота, растейки. Защото растейки почвам се вглъбяваме в някакви неща, които абсолютно нямат смисъл. След 5 години въобще няма да ги помним. Ние утре няма да ги помним. След една седмица няма да ги помним, ама днес сме си скъсали нервите заради тях. И си даваш сметка просто наистина колко малко ти трябва в живота, за да бъдеш щастлив. Така че определено интеракциите с племенничките ми така ми върнаха още повече от баланса в мен и осъзнатостта, която ми трябваше, за да съм щастлива всеки ден от живота си. Аз наистина смятам себе си като щастлив човек в момента. Някога мислила ли си, че дадено нещо няма да се случи точно на теб? Да, мислила съм си го. Най-откровено мога да кажа, че едно от нещата, които съм си го мислила, че никога няма да ми се случи в един период от време, беше именно забременяването. Когато минаха първите 1-2 години от опитите ни, нещата не се получаваха. Определено имах един период, в който толкова се бях смачкала психически на тази тема, че просто си казах, ми това явно на мен не ми е писано да ми се случи. Като цяло, обаче трябва да ни е ясно, че няма как да ни се случи всичко. Наистина няма как. В този живот не можем да имаме всичко, не можем да изживеем всичко. Просто не е възможно. Ако на всеки човек му се случваше абсолютно всичко и абсолютно всичко, което той си мисли, че иска, то не знам как ще ни стигне времето даже да го изживеем. И много често според мен се вглъбяваме в някакви неща, които искаме да ни се случат, които или не са истински неща, които ние наистина искаме, или може би не е правилния момент, обаче ние толкова сме се взряли в това, че искаме точно сега да ни се случи. Аз, например, като се замисля сега, ако преди 7 години, когато започнахме за първи път опитите за бебе, ми се беше случило и бях забременяла, не знам дали наистина щях да бъда добър родител, защото аз самата още се лутах, тогава изживявах паникатаките, тревожността, въобще не знаех как да се грижа за себе си, да съм в баланс и хармония със себе си, не мога да си представя какъв родител щях да бъда. И честно казвам, към днешна дата може би се радвам дори, че тогава не ни се случило. Искам ли да бъда майка? Абсолютно да. Тъжно ли ми е понякога, че все още не ни се е случило? Абсолютно да. Но искрено вярвам, че ако ми е писано, варианти има и нещата ще станат. Ако не ми е писано, понякога ще ми е тъжно, но такъв е живота. Просто, как да ви кажа, това, че искаме нещо и то няма да ни се случи или не ни се случва, не е непременно лошо.
И факта да приемеш, че това нещо може да не ти се случи, не означава пък, че не ти е позволено да ти е тъжно, че не ти се случва. Не знам дали има смисъл това нещо, но приемането на това, че нещо може би не е за теб и че няма да ти се случи, и това да намериш баланс и хармония с това нещо, наистина да го приемеш, и това дали от време на време ще ти е тъжно, мъчно и криво за това, че все пак не ти се е случило, не е нужно да се блъскат двете. Те могат да съществуват едновременно. Например, аз съм го приела, че има някакъв малък шанс ние да не станем родители. Тъжно ли ми е? Да. Ама и съм го приела. В смисъл... Ох! Сега емоционално ми е като го говоря, но... Не по същия начин, не мога да го обясня, много ми е трудно да го обясня, но не по същия начин, както е било преди години, когато само като си помисля за това нещо, че може да не ми се случи, аз се сривах, разбирате, в смисъл, не откривах смисъл в живота ми да продължи само защото няма да мога да бъда майка, а сега не е така. Знам, че живота ми има много по-голям смисъл от това да бъда майка и искам да ми се случи, надявам се да ми се случи, но приемам факта, че има някакъв шанс и това да не стане. Така че надявам се това да отговаря на въпросите, но определено да, имала съм случай и не само като този, в който съм смислила, че нещо просто не ми е писано да стане. И се опитвам да продължа живота си, да не се фокусирам твърде много върху него, а да продължа живота си с друг, фокус върху други неща. И честно казвам, в един момент някои от работите просто ти се случват точно когато си забравил за тях. Така, следващите няколко въпроса бяха свързани с Lay Body Challenge. Как се чувстваш като треньор? Има ли напрежение? Дали всеки път ще те послушат за съветите ти? Чувствам се страхотно като треньор. Това определено беше едно от най-добрите решения, които съм вземала, да се впусна в това приключение. В крайна сметка нищо не ми коства. Можех само да спечеля, бъдейки треньор. Харесва ми това, че имам възможността да променям начина на мислене на хората и все повече от хората, които ме търсят, не ме търсят, защото искат да смъкнат 10 кг набързо, а те ме търсят, защото искат да променят начина си на живот като цяло. Навиците си, говорим си много за личностно развитие, говорим си много за как да приемаме храната, да приемаме телата си, да се обичаме под всякаква форма, докато гоним тази перфектна форма, която, нали, всеки си е наумил там, че иска да следва и така нататък. Харесва ми, че виждам промяна в начина на мислене от хора, които примерно може би са се обърнали към мен и са си представили, че ще трябва да дадат само салати и ябълки постоянно, към хора, които не ги е страх да посегнат към хляба, не ги е страх да посегнат към въглехидрата, знаят защо това е важно, знаят каква е функцията в тялото им. Въобще много ме зарежда това нещо, защото променяйки начина на мислене на този един човек, аз имам възможността косвено да променя начина на мислене на хората, които са около тях, техните семейства, хората, които са и майки, да променя въобще животите и на техните деца. Така че това определено е една от най-удовлетворяващите работи, които съм имала. Може би бих го сложила наравно с това, когато бях в правната сфера и работех като адвокатски сътрудник. Там удовлетворението, което изпитвах от работата по съдебните дела, които съм вършила, мога да го сравня с това в Slay Body Challenge. Какво беше това? Има ли напрежение? Дали всеки път ще те послушат за съветите ти? В началото да, защото винаги имах чувството, че аз трябва всичко да мога да, нали, да го вкарам в главите на хората, но в един момент постепенно с годините разбрах, че аз мога да направя просто най-доброто, на което аз съм способна, с начинът, по който аз комуникирам, материалите, които подготвям, информацията, която предоставям, подкрепата, която давам, но всичко зависи от човека отсреща. Ако човека отсреща не е готов за промяната, ако човека отсреща не иска да се вслуша в нещата, които му дам, ако не иска да даде шанс на себе си да последва нещата, които му давам. Ако той самия не е проактивен за това да ме пита за нещата, които са му трудни, аз няма как да му помогна. И за някои хора просто може би не е назрял момента за тази промяна, колкото и да не им се иска да си го признаеш, защото сега в крайна сметка всички искаме да живеем в тази илюзия, че много искаме да се променим, ама нали се е нещо друго ни е виновно. Ми нищо не ни е виновно, в крайна сметка всяка една промяна се зависи от нас. Да, много от решенията и промените, които трябва да въведем в живота си, са неудобни, отнемат време, некомфортно е, страшно е дори понякога, но в крайна сметка не се всичко зависи от нас. Никой не ни е опрял ножа в гърлото и не ти е казал изяш той дюнер или тея пръженка.
трактовки. Нали? В крайна сметка всичко е въпрос на избор. Така че вече го няма това напрежение, защото аз за себе си съм с чиста съвет, знаеки, че правя най-доброто, на което съм способна. Опитвам се да обясня на хората, че съм винаги на среща, когато имат някакви въпроси, затруднения, помагаме, особено в началото, когато правят първата част на предизвикателство, която е най-трудна, за да може да опознаят себе си, телата си, как те реагират на отделните храни, как да съчетават порциите си и така нататък. Оттам нататък се появяват други предизвикателства пред хората, които продължават след това този начин на живот. Но аз няма как да чета мисли. Няма как да знам с какъв проблем сте се сблъскали, ако вие не ми го споделите. Смятам, че съм достатъчно отворен човек и приветлив, за да може всеки да се чувства комфортно да ми сподели, ако нещо му е трудно по пътя. И аз на драго сърце бих помогнала, бих дала насока, бих изпратила материали, които трябва да се прочитат, или бихме се чули дори, за да ви дам някаква допълнителна подкрепа. Но да, това е, което мога да кажа. Тук имаше още един въпрос за Слей Бълчанш, който като пуснах въпросника за Слей, ме бяхте питали, не съм си го записала точно, но беше нещо от сорта, много голям екип ли имаш, как се справяш с това да ги мотивираш да се развиват и така нататък. Да, аз имам един от най-големите екипи в Slay Body Challenge. В началото също пак става много шумно, чакайте. Да, в началото наистина си беше предизвикателно понякога, защото аз знам какво човек може да постигне с тази концепция, помагайки на хората, до каква степен може да се развие. И така много исках на всеки го да го набутам, да може да се развие, да отиде по-напред, да види потенциала, който той смее има, защото много хора се съмняват в собствения си потенциал. Но в един момент също, както и с работата ми с клиентите, трябваше да приема, че просто не всеки е готов за това нещо, не всеки е готов да види собствения си потенциал и не всеки е готов да реализира собствения си потенциал. И отново единственото нещо, което аз мога да направя, е да дам всичко най-добро от себе си, да предоставя материалите, обученията, насоките, мотивацията, от която треньорите имат нужда. Оттам нататък всичко е в техните ръце. Кое е отказаното ще вземат в предвид, ще го приложат, кое ще пробват. От тях зависи, ако имат някакви затруднения, да се обърнат към мен, да ме попитат, за да мога да ги насоча. Просто хубавото, пак казвам, на това да си треньор в Slay Body Challenge е, че не губиш нищо. В смисъл, нито инвестираш някакви средства, нито нищо. Нещо е, което всеки може да пробва, да види дали е за него. Има хора, които са пробвали, минавали са академията, кой е завършил, кой не е завършил, кой е съзнал, че просто не му се занимава с това нещо, не му е интересно. Абсолютно никакъв проблем. За мен е важно в екипа ми да остават хора, които се кефят и, как да кажа, движи ги това да бъдат треньори, защото мен искрено ме мотивира. Мотивира ме аз самата да се опитвам да бъда още по-добра версия за себе си. На мен Slay Body Challenge, работата ми като треньор ми даде този липсващ социален елемент, който е, който ми липсваше за живота в Канада. И макар, че онлайн, да, е по-голямата комуникация с моите клиенти, за мен много голяма част от тях се превръщат в приятели и е нещо, което много ми липсваше. Така че, определено, има си предизвикателства това да имаш такъв голям екип, хора с различни разбирания, с различни виждания за живота, но и вярвам, че работата ни след това е много по-удовлетворяваща. Тук е момента, между другото, да кажа, понеже някой също ме беше питал, защо поемам клиенти само 1-2 пъти в месеца на определени дати, а не постоянно, както някои други треньори. Това е така, защото аз имам ограничено време, все пак работя и друга работа и съм се структурирала нещата така, за да може да съм ви максимално полезна на вас. Аз за себе си разбирам, че не мога да съм ефективно, как да кажа, за себе се разбирам, че не мога всяка седмица да поемам нови клиенти, защото това мен ме изтощава. Обичам да съм по-фокусирана, когато поема по-голяма група 1-2 пъти в месеца. Успявам да съм много по-ползотворна. Аз се чувствам много по-добре. В крайна сметка за мен това е най-важното. Аз да се чувствам също добре, защото аз като се чувствам добре, мога да дам много повече на хората, които се включват с мен.
Съответно, ако някой иска да бъде треньор в Slayboy Challenge и да бъде в моя екип, може просто да ми пише на лично съобщение в Instagram. Същото и ако просто искате да сте клиенти, ще ви оставя долу в описание линкове към различни видеа, в които съм говорила за Slayboy Challenge, даже може би към целия плейлист, където има различни видеа на тази тема, да изгледате и да добиете някаква представа, що за треньор съм, каква е моята философия и да си прецените дали аз съм човека за вас. Ако смятате, че искате да пробвате предизвикателството, дали за смъкване, за качване на килограми или чисто и просто за промяна на навиците ви и начина ви на живот. И искате аз да съм до вас като ментор. Ще се радвам също да ми пишете на лично съобщение в Instagram. И това е. Това бяха въпросите. Сега ви оставам и се връщам при Митко Чмиля. Сигурно се чуди какво се е случило и защо толкова дълго време ме нямаше. Да си допия айс кафенцето. Тръгваме на разходка в пустинята след обеда, така че супер много се вълнувам, нямам търпение. Оставам ви, целувки, чао и до следващото видео.